Нека видим сега, колеги, отборите в последната група, която остана, а именно Североизточната, където поне според мен се откорява един фаворит. Но да видим първо отборите. Това са Ботев Нови Пазар, Волов Шумен, Доростол Силистра, Дунав Русе, именно моят фаворит за този сезон, Локомотив Русе, Лудогорец, третият тим, Рилци Добрич, Светкавица Търговище, Септември Тервел, Спартак Варна, вторият тим на Соколите, Спортист Генерал Тошево, Устрем Дончево, Черноломец Попово и Черноморец Балчик. Тук имаме Рилци Добрич, който заменя Интер Добрич. Интересна група. Цели 14 отбора, дали ще завършат в този състав? В интерес наистина не беше сигурно дали дори ще започнат 14 отбора. Да, аз точно и затова съм резервиран тук. Като че ли най-лесно от всичките групи, вярвам и да коментираш Североизточната трета лига. Няколко години насам, още преди началото на сезона се знае един отбор фаворит. Най-често последните години това е примерно Калиакра, Добруджа, миналата година Спартак Варна, сега Дунав Русе. И от тук насетне стискаш палци да завършат всички тези отбори. За мен Черноморец Балчик също е отбор, който винаги е играл много сериозна роля. Няма и тази година да атакува по-горна група. Имах възможност да говоря директно с кмета, с Николай Ангелов и приятели с Модални. Директно го попитах по мъжки. Категорично имаме си бюджет. Чистим стари задължения, имаме бюджет точно колкото да си играем в трета лига. И тогава се обсъждаше вариант за евентуална покана за втора лига за Черноморец Балчик, но така е, че нещата не се случиха. Имаш Лудогорец 3 и Спартак Варна 2, които нямат право да се борят за първото място. Естествено стигаме до Дунав Русе. Приляга си му на отбора. Стадион, материална база, екипировка в последните години. Миналата година изгради основите на този отбор, който сега ще атакува. Те в интерес на истината изградиха и малко по-широки основи. Не само чисто футболно. Говорим като маркетинг, като връзка с феновете. Започнаха да си излъчват. Дори ако щеш като фейсбук страница, да, това ще я ти кажа. Медийно популярност. Изключително активни са в социалните мрежи, като цяло с медиите. Прави впечатление, че много отбори, дори от по-горните групи, нямат тяхното отношение в тази област. Направо го нямат. Особено на Югозапад. Като погледнеш, хайде Беласица, окей, имат собствена страница, добре поддържана. И оттам насетне за Кюстендил, ако не е Спортал или не съм аз, знаеш, че горе-долу дори самия град в момента няма кой да сети. Грубо казано, може да ми се обидят колегите, но отрасна два реда. А подобно отношение към отбори като Кюстендил, като Вихрен, ако щеш, като Чавдар Етрополе, който, виж, аз дадох повече информация, отколкото сигурно ще се намери във всички сайтове за Чавдар Етрополе, за рокадите през лятото, за нивото, ако щеш, и на заплати, за изграждане на школа, когато взимаш човек като Сашо Йорданов. Че това говори за много сериозни амбиции. Поемат се разходите на деца, които да дойдат на проби в школата. Самия Христо Стоичков е много заинтригуван да възроди славата на тази школа, която си беше и негова. Така че работата на Дунав, чисто като маркетинг, е пример за подражание. Няма дори и в момента и Левски Крумоват, и Черноморец, ако щеш. Тяхна страница върви с ден за късение, дано сега новия шеф съм убеден, че Явор Жеков ще изгради тези неща. Но маркетинга, който има Дунав, е много правилен. Като че ли това? То е клише, но през последните години, да не кажа много години, това е основна част от футбола и продължавам да не мога да разбера. България го подценяват. Защо? Ще ти го кажа много грубо. Винаги съм се чудил. Много е лесно в трета лига да дадеш 1000 или 1500 лева заплата. Намират се начини, вярвам и даже и за по-големи заплати. Но когато трябва да дадеш заплата на един пиар, нещата стават сложни. Имам колега Велико Търново, който прави от години чудеса за етър, да не ти кажа за какви жълти стотинки. Защото нашия труд чисто и просто недооценен. Много често. Наши визирам себе си, аз съм бил прес-директор на Вихрен, само единствено на Вихрен Сандански, и получавах огромна за времето си заплата, защото колко Динев го разбираше бизнеса и знаеше, че трябва такъв човек и че трябва връзки с медиите. Естествено, че няма. Естествено, ако не е Спортал с директните излъчвания и Кота Спорт на мачове от трета лига, ние имаме отбори, които буквално няма къде да ги видим. Аз искам, на мен се ми доставя удоволствие да си гледам втора, трета лига. Колебая се дори сега от тук, излизайки от студиото, дали да отида да гледам Миньори Септември си Митли на живо. Миналата седмица имах и телевизионно участие, имах и матч на Миньор, гледах си Митли и Марек, гледах си Пирин с нощи на живо, но човек, когато няма възможност да отида, как да отида да гледам Устрем Дончево или Дреновеца, искам. Защо веднъж, ако имам възможност да гледам, да не гледам такъв тип дерби? Тук място да отлича също, нали, без да правя реклама на колегите от Витоша Нюс, които изучат много мачове от Софийската Бундеслига. Мечтая се времето, което и в Пиринската Бундеслига ще има такива излъчвания, но подозирам, че много от тези мачове няма да стигнат с директно излъчване до край.
съвсем рискови причини. Но като че ли в последно време доста зачестиха такива излъчвания, виждаме някои отбори с фейсбук страниците си. Хората като че ли се опитват. Има някои отбори, които стават закостенели и не обръщат основно внимание на тази част. Но има и отбори, които се борят с това, които разбират и с подръчните си средства се борят. Лески Крумовград, сега като възраждащ се модел, и за Дунав Русе, като маркетинг работа, го имаше Фарда. Арда още в трета лига беше отбор вече с телевизионните излъчвания, с видеоинтервюта, с Арда ТВ, ако щеш. Нещо, което сега го има и Дунав. Дунав на последно място си направи преди седмица и контрола с Дубава на Стяла, което не е малко да накараш да минат Дунава, комшиите, да играят тази контрола. Бдин Видин също използва близостта до Румъния и си игра контроли с румънски отбори. Все още малко, като че ли куцаме тук на югозапад и на, ако щеш, на югоизток, но ще ти кажа, че това си има обективните причини. Чисто и просто нашата първа и втора лига започваха много рано. В момента, допреди няколко дни, Академия Горан Пандев беше на подготвителен лагер в Банско. Последните две контроли на отбора бяха срещу Банско и срещу Пирингоц Делчев, съответно 3-0 и 6-0. Преди това е Македония Георги Петров. Чисто и просто, това са, разминава се вече нивото на подготовка. Тоест македонски отбори започнаха на 1 юли горе-долу, втора сръбска лига също, докато нашите отбори стартираха много рано. Ето в момента веднага ти казвам, 6, 9 и 12 са три свободни дати за Ксанти, който не можа да влезе, загуби плей-офа за влизане в гръцки елит, който е на лагер в Правец и не мога да му намерим отбори за контролни срещи. Звънят ми през ден хората, молят ме. Каквото и да направя, няма как да го направя. Почва и трета лига първенство. Почва и отборите единствено 9 има междинна пресеница дата, в която мога да намериш отбор. Те пък не искат да играят при нас македонски отбори, гръцки, македонски, чисто по политически причини. Така или иначе, ето виж каква е драмата. Идват и Ксанти Шкода на крака. Аз съм гледал на Ксанти мачове и в евротурниите. Преди години помогнах за една контрола и Спирингот Селечев. В отбора тогава играеше Хосеми, който беше първият трансфер в Ливърпул на Рафа Бенитес. Но сега отборът по една или друга причина е във втора лига и не може да му намери съперници. Преди това същата работа беше и с Панайотоликос, който дойде на лагер в Правец. Искаше контрола, примерно с отбори с Миньор Перник, с Септември Симитлин. Отборите, български отбори вече бяха на фаза последни контроли, те на първи. И нещата се разминават. Но поне говорим за маркетинг, това е нещо, което е правилно. И има още един отбор в групата, който не се струва, но той по обективни причини е много добре отразен. Това е Лудогорец 3. Тук е място да кажем, че той е друг отбор, който също има подготвителен лагер в Смолян, където се дава възможност на момчетата на Захари Сираков да понатрупат опит, самочувствие. Не, че те си го нямат. Тук има много добри таланти. Имаше един Калян Семенов, който е най-добрият футболист в академията на Лудогорец, племенник на Велизар Димитров. Имаш вратар 2005 година, Омут, който е готов. 2005 година вратар влиза още сега да пази на 16 години. Смятай се година век, че това може да бъде новия Даниел Наумов. Като че ли Лудогорец изградиха доста сериозна структура. Трета лига, втори във втора. Втори във втора и вече шампиони в FBET лига. Като че ли при тях, ако имаш качествата, ако имаш нужните умения, е много по-лесно да направиш този преход между различните отбори, докато стигнеш до първия тим. Защото при много отбори да, играеш в юношите, след което изведнъж се получава една огромна дупка между юноши и мъжкия футбол. Правилна е пирамидата на Лудогорец, е много правилна. Големия проблем е, че тук много трудно се стига до интегриране на футболист в мъжки отбор. Някакво изключение към момента е Доминик Янков, поправи ме ако греша. В други отбори да, Дани Наумов или Венцислав Керчев също се наложиха, играят в FBET лигата, но като цяло не са много футболистите, които след това се реализират. Но пък има шанс, виж сега, дава се шанс на много талантливи юноши от Академията на Лудогорец, които реализират своя талант в друго място. Например, давам ти пример, ти поне гледа доста мачове на Белгия, с Атанас Карачоров. Той е кадър на Академията на Лудогорец. Саша Симонович го използваше много интересно. Първото поне десен бек, второто директно си го пускаше дясно криво. Много активен футболист, който със 7 гола за флангови футболист, извинявай. И ето момчето си заслужи трансфера в Монтана. Така че Академията на Лудогорец все още дава шанс, каквото и да си говорим. Точно това имам предвид, че започва да се изгражда една
тя даже вече е изградена една пирамида, която дори да не помогне само на тима на Лудогорец, помага като цяло на, на български футбол. И виждаме същия модел започва да го следват все повече. Да, аз знам и много други футболисти. Примерно един Веско Любомиров, който сега води атаката на Септември Симитли, преди това на Марик, той също беше част от академията на Лудогорец. Доста момчета от там знайни и незнайни, както се казва, стигнаха до, до трансфери в първа лига. Няма да бъдат само те. Сега също се получава и с Ботев Пловдив. Самия факт, че има много втори отбори, е плюс. За мен е плюс, защото там се налагат само и изцяло юноши. И от този отбор двама да стигнат след това да играят в ФБ лига, пак е нещо. Пак си дал шанс на българския футбол да, да заложи на българското. Защото, вярвам и до вечера ще гледаме, например, матч на Лудогорец и Олимпиакос. Ай Боже, успех на българския шампион в шампионската лига, но ще видиш колко чуженци, колко, нали, без да обиждам, да не изглеждам като расист отстрани, колко тъмнокожи футболисти ще ми в двата отбора. Само погледни до вечер и си ти какво съм ти казал днес тук в, в студиото. А за мен, за да имаме и ние силен национален отбор и силен местен шампионат, трябва да се залага на българското. Затова адмирации и за това, което прави ЦСКА-48, затова адмирации за Ботев Пловдив, че заложи на втори отбор, въпреки че той си един финансов ресурс, който никак не е малък. Защото във втора лига. Да, разстоянията са много големи, имаш гостуване в Варна, имаш гостуване в Добрич, къде ли не, а всяко едно перо в това си гълта своите пари. Отделно, съдийски назначения. Естествено, те са много по-големи. Дори самите глоби за картони, ако ще са, са още по-големи. Но тук в това отношение трябва малко да се промени политиката на футболния съюз. Миналата седмица видяха на наказание на Миньо Педник, който даже мен ме хвърли в недоумение. Наказание за това, че децата зад вратите са бавили топките. Това го има от Маракана до, до Лужники в Москва. На всеки стадион децата, естествено, че на двор домакин бавят топката. Оттам стигаме до наказание. Помним една ситуация със Седен Азар, когато едно дете е прекърна топката. Аз и в България помня случай, когато така си изритал топката по дете зад вратата, но друга тема. Но го има и този момент. Наблюдавал съм много такива за мен грозни сцени, но и децата изнервят. Съгласи се и в другата ситуация. Това е част от фактора домакинство все пак. Да, но в това отношение трябва наистина, наистина трябва да се залага повече на българското и аз затова обичам толкова третите лиги. С удоволствие гледам всяка една възможност и с портал TV онлайн многото мачове, които са. Така че вече знам, че примерно в Сокол Марково не сме желани, но тази година може пък живи и здрави да, да стигне екипи до там за някой матч. Добре. Последни на твои думи, така да кажа, с очакванията през новия сезон. Генерално. Питаш ме за прогнози или какво очаквам? Очаквам по-интересни двете южни групи. Не, прогнози всеки може да даде. Прогнозата е ясно, но какво искаш ти да видиш? От, искам да видя, как, веднага ще ти кажа, искам да видя как ще се впишат вторите отбори. Било на Локомотив, Пловдив, на Берое. Казах, че имам притеснения за Пирин и за Хебър, много сериозни Септември Софи, защото гостуването в моя край и в Югозапада на моменти са си изпитания. Наистина не си представям дечицата на Пирин в гостуването на Гранит Владая. А Пирин залага само на 2-3 и 2-4. Което за мен ще бъде много интересен експеримент. Това е нещо, което за мен е похвално. Каза го и преди малко за Лудогорец 3, за Спартак Варна 2. Въобще си Етър 2 в това отношение, Ботев Враца 2. Където има втори отбори съм за, защото те могат да придадат съвсем друг колорит на групата. Искам абсолютно всичките отбори, ако могат да завършат в състава, в който започват групите, да няма отказващи се отбори, защото ми се струва, че когато дори и седмица преди началото от сезона първа атома хвърля бялата кърпа, това никак не е приятно. Миналата година COVID-кризата доведе до там, че изчезнаха знакови отбори като Ботев, Гълбово, да не ти кажа Миньор, Раднево и много, много други отбори, Свиленград, ако щеш. Това са нещата, които налага икономическата ситуация в страната. Затова ми се ще, като пожелание да завършат групите в пълен състав, а че със сигурност тези отбори, които определихме като фаворити, ще си бъдат така, вярвам, то наистина ще е така. И живи здрави, като ме викнеш на бъдни вечер пак тук да гостувам за анализ на четирите групи по традиции, ще може да видим кой какво е прогнозирал, дали се е случило. Добре, нека завършим това. Само искам да вметна на зрителите, че в съботния ден ще могат да наблюдават първият двубой за този сезон. Избрали сме дербито между Витоша Бистрица и Кюстендил, дерби от Югозападната трета лига. Да видим там по какъв начин бистришките тигри ще се включат и, разбира се, традиционно силният състав на Кюстендил. От мен Кирил Христов, Атанас Василев, Стефан Дамянов и целият екип реализирал това предаване и пожелавам хубав следобед.